Темата на новия урок, може да се запишете, е сложени цикли. Какво означава това? Това означава, че когато си имаме цикъл, с каквито задачи сме решавали, в тялото на цикъла се съдържат един или повече други цикли. Като тези цикли също могат да бъдат евентуално вложени един в друг. И защо е необходимо това? Ами има много задачи, при които един повтарящ се процес се състои от някакви други повтарящи се процеси. За пример, в реалния живот мога да ви дам, трябва примерно да ви ценявам. Един от процеси е там да правим контролни. А тия контролни в рамките на срока ще ги направим там 2-3 пъти или колко трябва или за годината. И чак след това ще направим примерно оценката за срока, после примерно за другия срок, т.е. имаме един цикъл на оценки в текущи в рамките на срока, после срочни оценки, после другия цикъл е годишни оценки и накрая, ако си вземете там няколко години подред, ще получите примерно диплома, че сте завършили гимназия. Тоест, вече крайният цикъл е дипломата от няколко годишни оценки по различни предмети. Тоест в реалния живот много процеси са свързани и са съставени от други повтарящи се процеси. И това налага влагане на цикли, когато се програмират реални задачи. Ние, разбира се, няма да решаваме чак такива сложни задачи, тъй като те са достатъчно дълги, за да бъдат обяснени в рамките на един блок и да ги разберете, но за да имате идея за какво става въпрос, ще решиме няколко такива примерни задачи, които можете вкъщи, разбира се, да си ги разгледате и ако имате нещо неясно да питате. Задачите този път са малко по-забавни. Значи, условието на задачата е следното. Въвежда се цяло число n, положително число. Например, за n сме въвели стойност 4 и се иска да отпечата на квадрата страна n, който да съдържа примерно звездички. При n равно на 4 се очаква от нашата програма да отпечата едно ето такова квадратче, каквото виждате на дъската. Какво има? Квадрата има 4 колони и 4 реда, цяло е съставен от звездички. Изхода от нашата програма. За вход се въвежда примерно n равно на 4 и като изход трябва да отпечатаме този квадрат. Задачата, това е един сравнително лесен пример. Вие внимавайте и пишем си обичайните неща. Вече обяснявали сме ги в началото на една програма на C++. Напишем вътре в програмата. Трябва да имаме една променлива n, каза, която въвеждаме размера на квадрата. Преди съм декорирал n като цяло число. Мога да изведа някакъв поясняващ текст. Се очаква от мен да въведа стойност на променливата n. Ползвам оператора C на седми ред, за да въведем стойност за променливата. За да отпечатаме квадрат от звездички, единият процес е да отпечатаме какво? Един ред от звездички. Как ще получим ред от звездички? Отпечатаме една по една звездичка, докато напълнят стане един ред от звездички. Това е единият цикъл, за да може да създадем ред от звездички. И сега, след като го направим него, хайде да го направим, пишеме for и равно примерно на 0, докато и е по-малко от n, увеличаваме и с единица, като естествено, за да може всичко това да работи, трябва да сме си декларирали променливата i или и на български. И в този цикъл какво ще правим? И ще си извеждаме по една звездичка n път. Този цикъл ще отпечата един ред от звездички. Пишеме cout и извеждаме символа звездичка. И извеждаме една по една залепени звездичките една до друга колко пъти? От 0 до n-1, т.е. n пъти извеждаме една звездичка и се очаква да получим един ред от звездички. 8 и 9 ред ни осигуряват отпечатването на един ред от звездички. След като се отпечатаме реда от звездички, т.е. като свърши цикъла for от 8 ред, трябва да преминем на нов ред, което става, както виждате, с командата endLine и от тук, фактически сме си отпечатали реда от тези звездички и сме минали на нов ред. Това е от 8 до 10 ред, както виждате. Сега обаче от нас иска не да отпечатаме един ред от звездички, а да отпечатаме квадрат. Какво значи това? Това значи този един ред да го повторим n пъти, за да стане квадрат. Нали така? Тоест трябва да имаме n реда, като всеки ред има n на брой звездички. При n равно на 4, ето вижте го тук, направили сме 4 реда и всеки ред има 4 звездички. Т.е. има 4 колонки. Значи поредният номер на звездичката в реда е всъщност номер на колонката в квадрат. Това е хубаво да се разбере. Че с номер на колона, всъщност това е поредният номер в реда. Трябва да си направим още един цикъл, за който ще ми трябва още една индексна променлива, например k. Как си правя още един цикъл? Цялото на цикъла ще ми е отпечатването на един ред от звездички. Ето виждате, че го заграждам в скоби, остри скоби, ето тук. И сега в момента си имам тяло на цикъла, знам какво трябва да повтарям няколко пъти и освен, че си имам тяло на цикъла, какво ми липсва? Липсва ми хедъра на цикъла, който да показва колко пъти ще се повтаря
повтаря цикъла, как ще го управляваме и така нататък. Аз пак ще използвам оператора for, въпреки че може да се направи с while и с do while, разбира се, но можете вкъщи тия примери, които ви дам, да се упражните и да си ги преработите с while и с do while, защото едно е да го гледаш, друго е седнеш да го въведеш и компютъра да направи грешки, да те удари по носа и ти да разбереш къде греши. Аз също обичам да гледам и някой да ми обяснява нещо, защото вместо аз да се потя да водя час и лекция, някой друг го върши, но това ползата не е много голяма. Съвсем друга е ползата, когато аз почна лично да се занимавам с проблема и си видя слабите места, какво не съм разбрал. Винаги има разбрани неща, материята не е толкова сложна, но изисква някаква логическа подредба на разсъжденията. И така аз си направих един цикъл в 8 ред. Цикъл от 8 ред, който е цикъла по К, той ми отпечатва редове. К е брояча на редовете и когато К се промени, значи при 0 ще ми отпечатва 0 ред, първи ред. Когато К стане 1, ще ми отпечатва втори ред, след това трети, втори ред и трети ред. Нали? До 3. От 0 до 3 имаме точно 4 ред. Така да се каже, К ми е брояча за редове, докато I ми е брояча за колоните. Т.е. колоните в рамките на единия ред. Отпечатвам един ред. Колона по колона го отпечатвам като брояч. Нарочно слагам тези обяснения на английски. Вие не ви затруднява. Четете си свободно на английски. Получи ми се грешка. Защо? Защото директивата include е грешно написана. Не съм забелязал, че имам грешение. Знаете, че директивите започват с решетчица. Това са указания за препроцесора на C++ и да въвеждаме за някаква стойност. Така като го броим, изглежда тази задача на я решили с два цикъла. Къде е влагането на циклите, да ви го покажа. Този цикъл for, който отпечатва редовете, се нарича външен цикъл, цикъла на 8 ред. Неговото тяло е от 9 до 13 ред. И вътре в тялото на цикъл имаме вложен още един нов цикъл. Той е вложен, защото стоилате в тялото на предишния цикъл. И това е цикъла, който ни отпечатва един по един редове. Вложеният цикъл е от 10 до 11 ред. Цялото, след като свърши реда, той не се изпълнява в вложения цикъл, а се изпълнява в тялото на по-външния цикъл, който е нов. Въпрос има ли? Задачата е следната. Въведе се пак цяло количество n и се иска да се отпечата долната половинка на квадрата, заедно с главния му диагонал. Ако въведем за n4, примерно, се очаква да се получи това, което вижда. Това е едно правоъгълно триъгълник. Ако ви кажа направо да напечатате правоъгълно триъгълниче, при въведено n, може би малко да се позатроните, но сега имаме какво идея. Че това фактически е старата задача за квадрата, само че трябва да печатаме до някъде редовете. До някъде. Не до край. То, останалата част от реда, тя не ни трябва, може да зарежем да не се отпечатва. И пак имаме да отпечатаме n на брой реда, само че във всеки ред вече ще има различен брой звездички. Я да видим сега колко звездички има. На първия ред има една звездичка. На втория ред 2. На третия ред 3. На четвъртия ред 4. Това ни показва кога трябва да правим цикъла, който печаташе ред. Ето го тук. Значи вътрешния цикъл ще го правим кога? Не по n, докато и, когато и стане равно на k, ще го спрем, докато и е по-малко от К, ще го изпълняваме и подозираме, че сме решили правилно задачата. Тоест, ние имаме тази хипотеза, а сега компютъра ще ни покаже дали нашите предположения са. Ето, въвеждаме си 4. То не се получи, защото имаме 3 реда. Правилно, аз ви казах, че това е само хипотеза и имаме съмнения. Трябва да оправиме къде нещата. Горният цикъл или да ги оправим? Как да ги оправим? К по-малко или равно на n? И да проверим дали е вярно. Променихме 8 ред в горния цикъл и въвеждаме пак 4. Работа. Се оказва, че там е бил проблема ни. След като се справихме и с тази задача, може да кажем, че сложните цикли не са толкова страшни, но към тях трябва да подхождаме внимателно, като решаваме постепенно усложняващи се задачи, защото някои задачи, ако ви ги тръсна така направо да ги решите, може да не се сетите какво да направите и как да вложите.